На първо място в нашата програма е записано, че във външно-политическо отношение България трябва да отстоява националния си интерес и националното достоинство. Мисля, че няма спор по теми като това, че външно-политическата ни ориентация трябва да бъде евроатлантическата ориентация. Един президент на България трябва да има гръбнак. Трябва да може да се противопостави на всяка идея, която вреди на националния интерес. Всички искаме чист въздух, всички искаме опазена природа, но не можем да жертваме хората заради зелената идеология. Трябва поне за малко да спрем, да се замислим и да осигурим икономическия просперитет и работните места на хората, а след това за всичко останало. Ние нямаме спор с Република Северна Македония и европейските лидери трябва да разберат това. Ние трябва да им обясним, че проблема не е на България, а на Европа. Защото когато една страна, кандидат член, не изпълнява договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество, тя всъщност не отговаря на европейските ценности. Европейският съюз трябва да намери механизма, по който да следи за това изпълнение, и този механизъм съществува. 35-та глава от договора за присъединяване е свързана с добросъседство и с спазване на договорните отношения. Европа трябва да поеме това. Тя не трябва да упреква нас, трябва да преговаря с Република Северна Македония за това да изпълни задълженията си по договор.